ние направихме невъзможното. Например, аз не знам дали знаете, нали, някой знае истинската история, нали, но всъщност Рик Рос прави много голямо закъснение Луфханза, не може да направи връзката да е България. Да, да, той стои Варшава на летището, пускан и той дори си беше тогава и Боби Лион Невола беше пуснал, той си беше пуснал Twitter и пише, нали, ние сме тук, така и така. Нали, в крайна сметка това е наистина не зависи от теб. Да. И аз въпреки това се обадих на един човек, който в момента е в Дубай и в изгнание от България. И казвам, човек, много те моля, нали, трябва ми твой самолет. И той казва, че ти наред ли си, вика с главата, какво искаш, за какво става въпрос? И аз разказвам, абе, с твоите рапъри, тако. Вика, чакай, звъни след 5 минути, обажа се и всъщност неговата честна е в Полша. Дига се, не, беше в друга държава, дойде във Варшава и за 5 минути надаваха коридор на неговия пилот, за да излети да докара Рик Рос и ми го докара на другия ден. Всъщност този човек на мен ми помогна, за да докараме Рик Рос. А Рик Рос беше изумен, защото цялата история е абсолютно гангстърска. Значи ние плащаме на посредник. Да. Този посредник не плаща на Рик Рос. Не. Да, да, слушай сега. Ние в един момент, 10 дена, вече нямаме връзка с артиста. Сме пуснали билети и всичко се продава. И звъниме на въпросния Фреро на Фреро Баджанака, на оня му запорирали сметката Chevy Chase Bank в Манхатън. С нашите пари. Да, обаче той не смее да каже на Рик Рос. А на Рик Рос менеджер му е неговата сестра Таланда Робърс. Даже ние сме приятелки във Фейсбук, сега наскоро си писахме пожелания с него. И изведнъж на мен нали, лично ми пише някаква готина такава едра мамаша и ми пише мада фака фака, всичко беше факел, факел, факел. И аз, нали, викам, какво става тук? И с момчето, с което организирам фестивал, той вика ми, той вика, Розето няма да идва, бе. Вика, ние какво правим? Викам, как няма да идва? Ми те никакви пари, така и така. И ние от там момент, човек, аз дето не пия уиски, може би от тогава сега пия за първи път уиски. И се хващаме 4 човека, супер верига. И тя ни разказва, че няма пари, че тяхния агент ни им дига. Ма викам, аз ще ви правите договор и им пускаме договора банко. Тя вика, при нас няма пари. Оттам тя го набарва, обаче прави конферентен разговор и ние го слушаме той как се оправдава с нас, че не сме платили. Тя показва, нали, че е платено и той накрая казва ми, сметката ми е запорирана. А, признава. Така, оттам ние звъним. И дигаме наш приятел, който работи в Chevy Chase Bank Лондон. Тя се обажда в банката в Манхатън. Те правят гаранция. И това е първото, за да тръгне Рик Рос. И той казва, аз тръгвам, обаче като кацна, не ме интересува, нали, какви са ви връзките, ако парите не са ми в сметката, не излизам да пея. Нали, това не е първото предизвикателство. Да. Оттам Луфханза и те решават, нали, да ни направят. Да, те не са виновни хората, нали. И вече накрая... Само с първия полет идва само охраната му, той има едни огромни, не знам дали ги видяхте, по 3 метра мъже. И те ходят на оглед, гледат стаите, какво ще еде, как ще еде. Влизаха във ваната, за да видят дали главата му няма да се опира, защото понякога хотелите са ниски. В смисъл, те си имаха един много особен райдер, нали такъв. Да. И идва Топич. И нали, така и така. И той каза, най-вероятно шефа ще предпочете да се върнем наобратно, защото ние, той даже го каза, че на другата вечер трябва да съм в Майами с Лил Уейн. Да. И аз с моя абсолютно отвратителен английски му влизам на буквата Ф и му викам, слушай, какво копеле, не ме интересува какво ще правиш на шефа ти. Аз викам, няма да пусна да излезеш в тази държава, ако той не влезе. Викам, ти разбираш ли хората какво говорят за нас и му показвам какви сме, що сме и така, така и така. Нали, цялата енергия така. И той звъни и вика, ало, бро, и нали обажа се на един друг, вика, бе, тук съм с една луда жена, обаче да знаеш. Вика, много е тежко, трябва да намерите начин. И он каза ми, нали, ако има частен самолет. И всъщност аз тогава се обадих и уредих частния самолет. И вече Розето идва, парите са в банката. Да. Оправили сме проблема с запорирането. Самолет го докарва и така нататък. И той казва, аз, вика, човек, ти ако работи за мен Америка, знаеш колко пари ще изкарваш? Вика, откъде тая енергия? Вика за нека, вика наркоман като мен. Ма е такъв, супер такъв лежерен, нали? И аз викам, не мога да не го направя, защото за нас това е въпрос на чест, нали? Ние сме дали обещания на тези хора. И той остана на всички върнати билети. Тя на 4000 човека нямаше и толкова. И каза, да, вече трябваше в Майами и съм с вас. И тогава той ми разказа за много от нещата на бизнеса и каза, това е респект и уважение. Много малко са промо... Нали, видя, вика, виж ги какви са. Вика, ние работиме с всякакви такива промоутери, които са абсолютни бушони и не лъжат и ние обикновено на вашите държави не вярваме. Да. Защото работиме с изключително лоши посредници. И с него и с DMX имам договори за цяла Източна Европа, ако ги искаме. Знаеш ли... Предлагаш ли? Не, ако ги искате. Знаеш ли, знаеш ли като свърши концерта, къде отидохме с Рик Рос? Не. Верно? Не. На Галена в хистерия. Да. Бе, точно така. Точно така. Вие отидохте на Галена, а Гучи Пучи отиде да играе казино и спечели 4000 лева и човека самолета ми каза, всичко разбирам, ама що трябва и това да ми се случва, нали? Да. А он е пък той, много и той, тук е в казиното в София, скара много пари, него е човек. Казвам ти голям филм тук. Да.
Екскилата вътре, клипа тогава вътре се роди. Вътре брат му на Енчев. Яни Енчев. Да. И така гледа. Кусо тук! Кусо тук! Ой, то черен! Точно, точно! Колко пари струваше да викнеш Рик Рос? Рик Рос за това време излезна много скъпо, защото пичовете, с които го правихме, там много интересен този бизнес. Когато ти кажа цена, да, ти веднага трябва да платиш 50% в рамките на 7 дена. Като капаро ли е това? Като авансово плащане. Да. И в момента, в който се забавиш, супер много ти дига цената. Или гориш просто и ти кажат няма участие. И момчетата казаха дай ни 5 дена, дай ни 4 дена и викам пичове ние са всеки ден, нали така. И всъщност 125 000 долара беше Рик Рос, което не е много. 125 000 долара? Не е много, но не, но за това време беше изключително много голяма пара. Това няма избиване. А ти ли му плати кърпите, които изфърли? Защото той се изплати 20 пъти и смени поне 6 кърпи. Взехме си ги от хотела. Велико, фърля кърпите, той вир вода. Той се маже, маха кърпите. Фърля ги и долу ги фаща една мацка, а сега няма да забравя фаща и ги... Еми как? Стискайте тъчат поне, аз съм такъв... Не! Обаче, какво да кажа, защото 40-50 минути преди това гащите на лошен си са ми подали на главата. Да, беше правилно направо. Там знам Джо Кокър ли взеше просто. Да, съм такъв, кажете, дай, стискай. Дай, ще долу помагам, нали? Знаеш ли какво ще благодаря за твоето студио? На мене? Фанелката на Рик Рос, която независимо, че аз съм си едра жена, на мене ми стои като седна си обляква палатка. Уникална е. И, да, си, и лично с негове, да, ще я подаря. И кърпата му. Ето, за тук ще ми стои много готина. Бих я сложила тук. Но тя е огромна, човек. Не. Тя като чершав. Да. Но той има една страхотна кърпа. Тогава. Тогава беше в дебелия си период, да, сега е много отслабна. Да. Сега разбрах, че... Между другото, като го видях, гол до кръста го видях, не, нали, просто защото той си ходи така. Да. Аз на първи път виждам отгоре до долу татуирано тяло, ама супер татуирано и толкова много, нали, огромно. Той беше тогава беше огромно. Мали ми дойде с две охрами по-големи от него. Да. И бяха такива, са... къде ги намери тия? Водя ги в хепито на Света неделя. То това е друга бира, нали? По принцип Рик Рос трябваше да дойде да си спее да си тръгне, но заради забавения полет се окаже, че расти 5 дена в България, защото следващия му ангажмент е в Дубай. И той, за да не връща да налети, каза тук да си постоим 5 дена, ма не ти каза, нали, ма на твои разноски. И аз не стига, че цялата работа е в една работа, ами да стига 5 дена и почвам. За нея ни пичаме за страхотелна компания. Ей, здравейте, искате ли да ми помогнете тази вечер да вечеряте с Рик Рос и с хората? Аз търся някой да им плати сметките, да, човек, защото те са ужасни. И те са 100 човека. Четирима те бяха двама, плюс още битмейкър. Не, те са 100 човека. Да. Повярвам, един беше за 100. Имаха един битмейкър, който страшно много си го биеха. Мен ми беше толкова мъжо за това момче. Ти знаеш ли, ти знаеш ли какво го прави? Как той са се го убили, бе? Той беше... Аз го побия, бе. Той сте осложението на Мати, само че с малко по-голяма брада. Ей така, онези. И аз влизам и само... Аз за първи път, буквално го... Той се удари в тавана и те си го правеха на баскетбол, на топка, разбираш. И той и аз беше супер и викам на единия много ми... Вика спокойно, те ако не го напият три пъти, няма да им напиша добър бит, разбираш. И те си имат такова, да. И го правят на дарма. А този е буквално битмейкър. Да. Аз ще ви дам снимка да го видите, той е голям сладур, той е мексиканец, такъв много талантливо момче. Къслев, опичи си акъла, Ватко. Той пише и всъщност и нали уен част от нещата. И както и да е, водя ги аз това хепи и те започват първо, второ, трето, десето. И вече ще плаща друга. Малко пак угодяхме му и пак и по три пъти човек ти няма такова ядене, разбираш ли? Аз направо се побърках с тези момчета. Бяха най-гладните момчета на света. Гад ти чудото, бе. А Рик си поръчваше, само че той не харесваше кентъки. Нашто не, каза, че нашото кентъки не е хубаво. Да. И помоли от ресторанта да му правят, нали, такива пилешки крилца и кълки. Да. И в една те огромните дете така се махат, нали? Да. И само на мен. И аз, нали, викам, имаш си човек, който отговаря с тебе. Той вика, не, Мария, само с теб сме спокойни. И аз бях звънни телефона, крилца, звънни кълки, звънни войск. Я ми кажи, Рик Рос, защо спря да си набере слънчоглед? Ох, това беше много смешно. Ние сме в Пловдив и чакаме Рик Рос. Ти си ни събрала сигурно 300 рапера. Аз ви звъня вече, че е тук и всички такова. Всички тук сме пътуваме. И кяра, идва Рик Рос. По-ново време бабо Фейсбук, Рик Рос с едно слънчогледово растение. Той беше изтръгнал, да. И Мария там такива и ние викаме, то седно не закъснева два дни. Да, де, това ми го подари по принцип, но защо спира? Значи аз първо го виждам от самолета и вече като се успокоя, нали, знаеш човек, когато психически... И като казах да рева, аз по принцип не съм ревал, разбираш ли? Аз рева само от безсилие, дори от болка на рева, разбираш ли? И като казвам един, ама е така, разбираш ли? И той такъв, дали чуй човек какво ми става, аз му се извинявам просто. Викам, моля те, гушне, той, дай хаки, аз не мога го целя така, го кърна, нали, огромен. И как да я качам, и ние си караме, нали, с момчето, с което сме промоутери, и той за нас изнъж спират.
И го вика, човек, сега пак нещо стана, сигурно нещо в банката, нали? Не вече коли не си мисли. А той сяда и вика. А това става преди Пловдив точно. Да, и той, а това колко е хубаво, пуши ли се? И ние бяхме, разбираш ли, а той след се нали пита дали това се пуши, разбираш. И му беше много да. И всъщност тогава, нали, си изтръгна един за спомен. Няколко де, но това беше снимката, искаше да гледа и той си влезна вътре. Те си го снимаха се и такива, като твоето GoPro. Да, даже според мен си правиха някакво клипче. После на другия ден искаше да му отворим джамия, ходеше в Пловдив на графити. А ти знаеш какво стана на центъра? И каза, искам фенове. И знаеш, почнах. А имаше малки деца, които не го познаят. Те не го знаеха. Той беше малко изумен, че те малките не знаят кой е Рик Рос. Ага. И си ги събра на един паметник, снимаше си клипче, такова като вас, нали, лайв стори си прави, пускаше си историята в Твитър, беше много готино. Рик Рос. Но това като каза, пушили се. И другото безумие, те тръгнаха напред за София. И аз летях, за да оправя сметките по хотели неща, там да се разплатиме на връщане, да. И изведнъж ми звъни полицията на Пловдив и казва, госпожо Бона, не може излезте от града. И аз му как така? Ми, вашия гост е взел много скъпа картина на хотела. Тя е лично на Бедо Доганян, който е собственик на Новотела, на някаква банка инвеститор. И аз му, коя е картина? А Розето си видял в президентския апартамент картина на Дечко Узунов, която много му е харесал. И си я взел, пък си купил от стария град някаква друга картина и си я сложил. И я заменил? Да. А, лито е генстон. И аз съм, чакайте малко и сега, те не мога да напуснете тук, нали? Ама само дете са ми сложили белезниците, нали? Да. И аз ведам момчето, което ги кара. И те чакай малко, Розето говори с мене такова. И търсим, и той вика, Оле, много ли ти навредих, много ли такова, викаме, това е много важен автор, нали, така и така и така. В същото време Веси Бонева ми звъни и вика, ние минахме, Розето е спрял. Викам, Веси, върнете се, те седи. И разказвам цялата история. Се окача, пък Еди Казасян, неговия баща или кой, близък с това Бедо Доганян, да. Звънят, гарантират оттам, Розето дава картината на Еди и на Веси, те носят му бра. И мен му пуснаха от Пловдив, да. Не, това е, аз, каунти, това трябва да се